И сега лягаме по гръбче. Затваряме очичките и слагаме ръчички на сърчицето, на което детенце удобно и приятно може да сложи дясната ръчичка под лявата ръчичка. И сега няколко пъти да вдишаме заедно и да издишаме, усещайки как тупка сърчицето. Вдишваме и издишваме. Туп, туп. Вдишваме и издишваме. И последно вдишваме и издишваме. И сега ще си представим как се появява едно пламъче точно при сърчицето, точно под ръчичките. И хоп, появи се едно пламъче, мъничко и гривичко, живо пламъче. То може да е във всякакъв цвят и може да се движи както му е интересно и приятно. И сега, което детенце иска, може да попита своето пламъче тихичко на ум, да го попита как се казва, или пък самичко да му измисли име, ако желае. И докато си мисли за името, може да го наблюдава, дали то прави различни формички, дали си сменя цвета, в кой цвят му е интересно да бъде днес, тази нощ. И след като се нарадвахме на пламъчето, сега ще го изпратим на приключение. С дишване си представяме как го улавяме с ръчичките си, без да ги движим, само си представяме. И с издишването си представяме как му помагаме с ръчичките и силно го изпутваме надолу към центъра на нашата земя и то ще отива към нея, за да се разположи там, към центъра на земята. Вдишваме и си представяме, че го улавяме и с издишване си представяме как го изпутваме надолу. И то тича, тича, тича и се носи. Носи се все по-надолу и все по-навътре към центъра. И хоп, пристигна точно при и даже влезе в номи семето на планетата Земя, в нейното ядро. Там то се сля с една голяма локва. Прилича на локва, но не е точно локва. То е едно голямо, като море и е все едно от вода, но не е точно вода. Нарича се плазма и се движи с много интересни движения. Пак има вълнички, но не са точно като тези на морето. И също приема най-различни цветове. Не е само като на морето сини нюанси.
различни сини цветове или зелени. Има и също лилаво, розово, червено, оранжево, жълто и всякакви други цветове. Сребристо, златисто, тъмно синьо, светло цикламено. Най-различни цветове се сливат и се преливат в това голямо живо море от плазмена сила и енергия. И там в тази голяма локва от плазмена сила и енергия, която не спира да се движи и даже се върти, като в кръгче, там се намира и пламъчето на всяко детенце. И сега всяко детенце да си познае пламъчето. Ако не може да го види в голямата локва, да му кажеш тихичко на ум името и то ще се покаже. Да си го извика, като кученце. И то ще се покаже. Хоп, ето го, показа се. Хайде сега да си представим как с дишване викаме нашето пламъче да се върне обратно към нас. Като заедно със себе си издърпва сякаш едно дълго въже или конче или връзка, дълга връзка, въженце от тази локва право до нас. Дълбоко от номи семето, от ядрото на планетата Земя. Една дълга връзка с плазмена енергия и сила, с цветовете и качествата на дъгата, чак до нашето тяло и вътре в нашето тяло и чак нагоре през главата и се спира над нас, отгоре. Една глава, две глави отгоре над нас самичко се спира. То си знае къде е. Вдишваме и го каним да дойде пламъчето. Заедно с това въженце и хоп, кацата там над главата. И стишваме и усещаме как цветовете и силата от въженцето се разливат по цялото ни тяло. Усещаме как има нови цветове в ръчичките, в крачетата, в коремчето, в дупенцето и кръпчето, в ушичките, в косата и очичките. Навсякъде по цялото тяло се движи нова сила с прекрасни, пъстри, топли цветове. А нашето пламъче все още стои над главата и иска да спусне една капка около нашето тяло. От него започва капката и връхчето остава там, а пък тя се разлива около и в нас и ни обгръжда и ни прегръжда, като в хамаче, като в лючица, като скушени в една шушулчица, но не шушулчица, ами капчица. И сега вдишваме и с издишването
пламъчето ни спуска тази капчица. И тя се разлива около и в нас. Мека и нежна, изчистваща всичко, което не ни е нужно. Улекотяваща ни, успокояваща ни, даваща ни спокойствие и любов. Все едно мама ни гали, все едно тати ни пее и ни целува. И тази капчица хубавичко подрежда всичките нови цветове и цялата тази нова сила, която пламъчето ни донесе. Заедно с това въженце от номи семето в ядрото на планетата Земя. И сега за последно ще помолим пламъчето да се премести обратно там, където се появи. Затова с стишване ще го хванем и ще го преместим на ум. Само си го представяме как го местим обратно в сърчицето. Прекръщаме го за последно и му казваме лека нощ. Благодаря ти. Вдишваме, хващаме пламъчето и с изтишване то бавничко с наша помощ слиза обратно в сърчицето. Чао, мило приятелче! Лека нощ! Благодаря ти!